по-различен бе отбора на Несебър във втората контрола в сравнение с тази с Спартак. Хубавите неща, които видяхте на терена от вашите момчета? Ами, видях много хубави неща и мисля, че загубата не е реалният резултат. Може би равния, но на този етап на подготовка, който сме и това, което показаха, нормални ситуации, нормално се получи по време на матча. Ние сме назад от отбора на Созопол, които почнаха по-рано. С една дума, доволен съм от видяното днес. Липсва и концентрацията пред гола. Две-три положения създадохте и то доста реални, 100%-овите наричани, но малко недостигна или умение, може би, пред вратата на Васинов. Може би малко прегарването на всяка цена да я вкараме, да се доказваме от младите момчета, не взеха правилните решения, но мисля, че с времето това ще го коригираме. Хубавото е, че стигаме до положения, които изработени от игрови ситуации, както видяхте в този матч. А лошото е, че допускаме нашите положения от грешки, наши грешки на този етап. Контузиите със сигурност ви пречат в тези контроли. Да, 4 човека. Патрик не видяхме, Димитър, Тачо го няма. 4 човека имаме с контузии, които мисля, че до края на седмицата ще отминат и от понеделник ще се включат, на които хора разчитаме да дигнат класата на отбора. При Станислав Жеков такова ли е положението, контузия или? Не, болен е, на антибиотици решихме да му дадем почивка, допълното излекуване.